едновременно чувствителна и силна, нашата кожа ни обгръща и защитава. Тя устоява на изсушаващия вятър и изгарящото слънце. Тя се грижи за раните ни, чувства нашите емоции и черпи ползите от слънцето. Кожата е най-големият ни съюзник, защитникът на нашето тяло. В Биодърма кожата е нашата страст, нашата мисия, нашият модел. Чрез наблюдение на биологията на кожата и анализ на естествените и съвършени процеси, намерихме вдъхновение да създадем дерматологични продукти, които възстановяват нейния баланс и я подсилват. Кожата вдъхнови Биодърма да намери биологични решения как да запази здравето и красотата на нашата кожа дълготрайно.